Привет на всички! В днешното видео споделям още една интересна тактика или стратегия, която е много полезна според мен, а тя е именно когато примерно се чудиш как да направиш нещо или как да направиш да случиш дадени неща, но не намираш начин и се отказваш. Има нещо много така впечатляващо в това да си зададеш въпроса как да го постигнеш и дори да не намериш отговора на момента и на секундата, просто твоето подсъзнание и мозък работи на тази тема вместо тебе, така да се изразим, и рано или късно един път ти изниква отговора на въпроса. Така че можеш примерно, когато нещо те затруднява и се чудиш как да го направиш, помисли как и дори да не намериш отговора, остави подсъзнанието и да го търси и в някакъв момент ще ти дойде отговор. Чао и успех!